стара баба Рада от Търновграда. Искам да ви разкажа за тайната на рождените дни, които са направени от астроном Тихо Брак през 17 век. Който се роди на първия ден е нещастен. Който се роди в него се разболява. Лежи много, но не умира. Който се роди бива дълговечен, ще живее много. Втория ден е щастлив. Който на път отиде в този ден, или по сухо, или по вода, подобно, и който нещо после посее, ще благополучи. Който нещо открадне, скоро ще го уловят. Който се разболее, скоро ще оздравее. Който се роди, скоро пораства. Третия ден е нещастен. Не трябва човек в него ни да сее, ни да съди. Който се разболее, хубаво да се пази. Който се роди, бива недълговечен. Четвъртия ден е щастлив за всяко начинание. Който се роди в този ден, бива злонравен. Петия ден е нещастлив. Който изпадне в съгрешение, никак не може да избегне наказанието. Ще пострада. Който се роди, бива малолетен. Шестия ден е щастлив. Който почне в този ден да учи, научава се. Който заболее, скоро става. Който се роди, бива дълговечен. Седмия ден е щастлив. Добро е в този ден човек да пуска кръв. Който се разболее, не е потребно да се пази. Който се роди, бива дълговечен. Осмия ден е щастлив. Който в този ден на път отиде, ще сполучи. Който се разболее, тегли много. Който се роди, бива упорит. Деветия ден е щастлив и нещастен. Който в този ден заболее, тегли много. Който се роди, бива дълговечен. Десетия ден е щастлив за всяко начинание. Който в този ден се наскърби, скоро му минава. Който се роди, бива склонен за пътешествия. 11-тия ден е щастлив за преселение. Който се в този ден роди, бива остроумен и дълговечен. 12-тия ден е нещастлив. Не трябва човек този ден нищо ново да почне. Който се разболее, добре да се пази. Който се роди, бива хром, сиреч куца в ходенето. 13-тия ден е нещастлив. Не трябва човек този ден нищо ново да почва. Който се роди, не бива дълговечен. 14-тия ден е щастлив. Който в този ден легне болен, скоро ще стане. Който се роди, бива на всичко съвършен. 15-тия ден е ни лош, ни добър. Който се в този ден разболее, не е нужно да се пази. Който се роди, бива женолюбец. 16-тия ден е щастлив за търговия всякакви. Който се в този ден роди, бива дълговечен и голям човек. 17-тия ден е нещастлив. Не трябва човек този ден нищо ново да почва. Който се разболее, лежи тежко. Който се роди, бива добър и щастлив. 18-тия ден е много щастлив. Който се в този ден роди, бива трудолюбив и следователно богат. 19-тия ден е опасен. Не трябва човек този ден ни кола да кара, нито с пияни хора да се събира. Много е добре да се седи вкъщи. Който се разболее, не е нужно да се пази. Който се роди, бива ни лош, ни добър. 20-тия ден е щастлив за всякакви начинания. Който се в този ден разболее, лежи много. Който се роди, бива много трудолюбив. 21-я ден е щастлив за всякакви веселби. Който се в този ден разболее, не е нужно да се пази. Който се роди, бива много трудолюбив. 22-я ден е нещастлив. Не трябва човек този ден нищо да почне. Който се разболее, да се пази. Който се роди, бива честен човек и надарен всички хубави качества. 23-я ден е щастлив за придобиване чест. Който се в този ден разболее, лежи много и трябва хубаво да се пази. Който се роди, бива непригоден за живота. 24-тия ден е ни лош, ни добър. Трябва човек този ден да се пази
и да не легне болен. Който се роди, бива добър човек и обича веселби. 25-тия ден е нещастлив. Който в този ден легне болен, добре да се пази. Който се роди, лош живот ще премине. 26-тия ден е нещастлив. Не трябва човек този ден нищо ново да почне. Който се разболее, трябва да се пази. Който се роди, бива много благополучен. 27-я ден е щастлив за всичко. Който се на него роди, бива много хубав и щастлив. 28-я ден е щастлив за всичко. Който се в този ден роди, бива ленив. 29-я ден е нещастлив за всичко. Който се роди, не живее много. 30-я ден е щастлив за всичко, що почне човек. Който в този ден легне болен, скоро ще стане. Който се роди, бива добър човек. Таблица, която показва лошите и нещастни в годината дни. И пише в нея, защо човек тия дни нищо ново да не започва. Човек, който се е родил в тия дни, бива сюрмах и малолетен. Който се разболее в един от тия дни, скоро не оздравява. Направена е от астроном Тихо Брак в 1600-та година. Появява се в 1660 година. Януари 1, 2, 4, 6, 11, 12, 20. Февруари 11, 17, 18. Март 1, 4, 14, 24. Април 3, 17, 18. Май 7 и 8. Юни 17. Юли 17 и 21. Август 20 и 21. Септември 10 и 12. Октомври 6. Ноември 6 и 8. Декември 6, 11 и 18. Искам да кажа на всички хора по света и у нас, тази година е хубава да сеят плодове, зеленчуци и много дървета, да изкупят от пазарите всички дървета и да ги посеят, защото когато свърши войната, тия дървета ще им трябват и ще ги хранят. Това е за всички умни хора. Да сте живи и здрави и Бог да ви пази. Желая ви здраве и спасение, успех и благополучие на много елета. Чао, до скиф!